В новата си изложба срещи, с която публиката има възможност да се срещне, Румен Петков представя творби създадени през отминалата пандемична година. В творбите си Петков материализира своите сънища и мечти, разказва приказки и сам на себе си дава израз на вечния стремеж към съвършенството. Изложбата е точно това. Едни неща, които направих с активно включване на поп-арт елементи, инсталации и релефи. И към тая основна част, която смятам за много важна в работата си досега, като развитие на темата направих 10 живописни неща и около 14 графични. Всички тия неща за мен бяха някаква възможност това да бъде ансамбъл. И затова е срещи, защото както в отделните, преди малко, които казах, тия дървени конструкции и пана, има срещи на различни материали, така в цялата изложба има среща на различни медии. И в крайна краища се надявах, че тия срещи няма да са конфликтни, както се похвалих преди малко, май са много хармонични. Румен Петков е роден в Попово, но през 1981 година се установява и твори в Казанлък. Работи в областта на живописта, акварела и графиката, а от 1991 година е член на секция «Живопис» при Съюза на българските художници. Той участва в много колективни, регионални и национални изложби и повече от 30 са и самостоятелните му експозиции в страната. А гости и жители на града могат да се срещнат с творбите на художника до 6 март 2022 година в художествената галерия.